Какво е думът за вас? Там, където сме казали първите си думи. Където вземаме най-важните решения. Където празнуваме успехите си. Това е думът. В тези динамични и необикновени времена, думът е там, където трябва да бъдем. Времето прекарано вкъщи може да е хубаво, може да е ползотворно и вдъхновяващо. Всички можем да се възползваме от тази възможност. Ние от Интеграл сме на линия. Заедно да създадем твоята образователна стратегия, да те подготвим за следващия етап в обучението ти. Да ти помогнем да откриеш нови култури, истории и светове, както и да натрупаш нужните знания и умения. Тук сме, за да те насочим към правилния кариерен избор, с който да развиеш потенциала си и ще реализираш мечтите си. Ние сме до теб при всяка една стъпка в твой образователен път. И знаем, че твоето време онлайн днес може да бъде ценно и за твоето офлайн утре. Бъдещето е сега. Бъдещето е на линия.